Куцо Кьоробо Сакато на Jaffa Open. Тук ли са? Всички дойдоха тази сутрин много рано. И са си легнали в 8:30 с нощи, за да бъдат тук точно на време. Мамо, каква камера? Това е Орландо Кове. Турнир. Надявам се всички да излезат здрави, прави и цели от него. Аз се казвам Дан. Дан? И на колко си години? На 14. И за пръв път ли участваш в турнир? Да, в този турнир, да. Иначе малко така участвах в други турнири. В кои? Уимбълдън? Почти. Видях хора, които 15 години не съм виждал. Турнирът, самият турнир е много приятен. Организиран добре. Е много хубаво, че доведе сина си. Защо не идвате и друг път в Яско? Далече ли вие? Далече, но може би ще започна да идвам. Много интересен и много хубав. Различни хора, просто интересно, запознанства нови. От нашата аля ли си? Да, вече съм тук от 20 години. כל הכבוד על התורנית, כל הכבוד על ההצלחה. מקווה שזה יימשך גם שנה הבאה. טוב מאוד. אנחנו מאוד נהנים מזה, אמנם לא יודעים בולגרית, אולי בסוף נדע. כיף לשחק עם אנשים כאלה נחמדים וברמה באמת בינלאומית. בינלאומית? За мен това е прекрасна инициатива, възможност да се видим и да се запознаем с нови хора, които играят тенис. Много голямо удоволствие ми достави до сега и се надявам да продължава. Съответно, всека победа ни радва и се надяваме, че ще бъдем между първите в турнира. Хубав турнир, много професионален. Понякога не отварят киоска тук, че няма бира, обаче иначе всичко е наред. Ние си носим, да? Предимство! Точно. Обаче не съм играл днес. Кой би ми? Биха Ники и Рони. Ама добре, че бях тук, иначе Ники щеше да отцапа нещо. Много хубав матч, обаче той артист ли се води, режисьор ли се води, игра ролята на Христо Желев. Неуспешно. Крах. Пълен крах в ролята на Христо Желев. Рони, добре, че дойдох. Дори не успя да ме ядоса. Превъзходно състезание. Така, чудесно. There's a boy, a little boy, shooting arrows in the blue, and he's aiming them at someone, but the question is at who? Is it me, or is it you? It's hard to tell until you're hit, but you'll know it when they hit you, 'cause they hurt a little bit.